Зак! Качвай се в моята лодка, бе, ти си кадемлия, бе. Не, бе, тук е табелата, Марта. Виж какви обувки за Quick Silver, бе. Няма ли обувки? Качвай се отзади, защото ние сте влизали. Не знам, че не сте. Меркюри. Боже. Опа! Той ще опре на стопа и... Бутни го малко. Как е сега? Това е лодка. Верно? Верно. А? Верно е. Дай ми ги гледам, веднага ще фана. Фанеш ли, бе? О, тук какво има, бе? Завиждам на всеки, който може да си го позволи. Лодката е перфектна. Тук си е ключмасата. За корморатора. Акумулаторчето. А я там отпред, аз не съм виждал. Дигни. Там какво? Резервуар може Там на върхара тайника, бе. Така няма да говориш. Резервуара е тук, вижте, оставим на место да излиза на куча отстрани. Да. Това нещо ти го вътре. То за всичко е помислено, виж. Мацак, тази ли е лодка? Това е. Това е лодката. Еми ти, че ми помагаш ли? Винаги. Кадвала големите ли? Големите можеш и само... Седни малко да те видя как ти имам физиономията. Клонка. За клонка удобно. Лодката е такова, че не знаеш. А? Това долу, като го отвориш по време на движение, се източва. Да, това съм го видял. Това е супер екстра. Аз се го видях, това е много голяма екстра. Защото като вали да си... И това мацак, бе. Ека хубав, седоградски цигари. Хубава е лъчета. Много бързо. Конзолката е направена точно за дебели хора като нас. Виж, 2 месеца. Няма 2 месеца премиера, бачка ми, айде. Стои спокойно.